На 12 април честваме празника Възкресяване на Свети Лазар, Лазаров ден. В съботата на 6-та седмица от Великия пост църквата спомня извършването на най-голямото чудо от Спасителя – възкресяването на 4-дневно починалия Лазар, 6 дни преди юдейския празник Пасха. Извършено пред очите на народа, чудото станало причина мнозина да повярват в Христа. Той и днес ни уверява в божествената сила на Бог Син, в Неговото възкресение и в предстоящото всеобщо възкресение на мъртвите. Чудото на Лазаровото възкресение предизвикало непоносимо негодование у първосвещениците и фарисеите. По съвета на Каяфа, точно в този момент Синедрионът решава да лови и Исуса при първа възможност и да го убие. Богослужението на Лазаров ден се отличава с необикновена проникновеност и значимост. Лазаровата събота е пасхално тържество, единственият ден в богослужебната църковна година, когато възкресната неделна богослужба не е в неделния ден.